Най-голямото ми притеснение, когато решихме да се прибираме за България, като майка на 3 деца, които са родени в чужбина. 10 години в Германия беше естествено за децата. Как ще влязат, как ще приемат материала в българското училище, как ще се интегрират, как ще ги приемат децата и така нататък. И това е напълно нормално. Но всъщност аз бях спокойна. Бях се доверила на моите деца. И това, което видях след първите месеци, е, че те имат способност да се приспособяват. Най-важното е нашето вътрешно състояние като майки. Когато ние сме спокойни и се доверяваме на нашите деца, те усещат нашите чувства и се справят много добре в смяната между държавите. Всъщност, нашето вътрешно състояние като майки е тяхната сигурност и тяхното спокойствие. Когато ние сме сигурни и уверени, те го усещат и го приемат от нас. Това е моето послание към нас, майките.